Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми господин Манев, аз наистина не разбрах едно нещо. Ако Бойко Рашков сега оглави КПКОНПИ, въпреки че Кирил Петков казва в сформирането на коалицията, ние не говорим за хора, ние говорим за политики, кой ще оглави след това Комисията за противодействие на корупцията? Може ли да дадем някакво предположение? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Нестеров. За дуплика, господин Манев.